Белинтаж, изворът Светата вода, скалите над Приморско, Устремският манастир, Никополския скален манастир, Кръстати камен в село Ветрен и за още много други чудати места говори Ирена Григорова във втората част от поредицата «Мистичните пътеки на България». Авторката отново е изготвила карта, която обозначава местоположението на обектите и дава подробни инструкции как да се стигне до всеки от тях. Журналистката търси отговори на въпроси като: възможно ли е при мегалитните светилища наистина да има магнитни аномалии и висока енергия? И как предците ни са ги засичали? Оказва се, че академичните текстове имат научно обяснение и то е съвсем реално. Защо водата на река Младежка е лековита само 2 месеца в годината? Какво се крие в неизследваното подземно светилище Галабарника? Гробници ли са тайнствените долумени или нещо друго? Как войводите са лекували рани от куршуми? Отговорите се крият и страниците на мистичните пътеки на България, част 2. Авторката споделя, че книгата е като тефтер за пътешествия. Тя, както и първата част, може да си я сложите в колата ви и когато тръгнете на някъде да проверите какво има в този район и да посетите мястото. Във втората книга от поредицата «Мистичните пътеки на България» авторката Ирена Григорова ни запознава с църкви, манастири и скални светилища, които остават отпечатък върху всеки, който ги посети. Тези места действат различно на всеки човек, но силата им е неоспорима.